Прокуратурата вече има заключение какъв е бил взривът. Доклад на бившият главен прокурор Иван Гешев, който избухна на 1 май на пътя от Боровец за София. Експертите обаче не са дали отговор на въпроса дали това вещество може да взриви колата и да убие пътниците в нея. Повече в материала на Стоян Нешев. 7 месеца след взрива до колата на бившия вече главен прокурор Иван Гешев, разследващите вече знаят какво е било съдържанието на бомбата. Използваното взривно вещество е бризантно взривно вещество, което е с тривиално наименование нитропента. Същото е било поставено в самоделно взривно устройство, което е активирано посредством електрически импулс. Експертите обаче не са отговорили на въпроса дали бомбата е била поставена за да убива. Първоначалните версии на прокуратурата бяха, че става дума за мощен и насочен взрив. Не е отговорен на въпроса на експертизата, би ли могло да се взриви автомобила с това вещество, което ще наложи да се прави повторна експертиза с компютърни модулации. Към момента все още няма заподозрян, както като извършител, така и като поръчител. Работи се по абсолютно всички версии. От версията, че това е следствие на да го накарат той да напусне поста като главен прокурор, така и до последната възможна версия – инсценировка. Междувременно от прокуратурата съобщиха, че са потърсили помощ от ФБР за отключването на телефона на Алексей Петров. България не разполага с такава техника, която да може да отваря подобен телефон. Потърсили сме помощ от ФБР. Самите те потвърдиха, че телефон с изключена батерия, и за който ние говорихме, трудно може да бъде разкодиран, но по всяка вероятност службите ще ни помогнат, тъй като разполагат с тази техника. Бившият съветник в ДАНС беше застрелян на 16 август на Витоша по време на разходка. За новините на Нова, Стоян Нешев. И така, уважаеми зрители, ние тук, гледайки материал, вече започнахме и разговора с нашите гости, защото да, остава въпроса всъщност това взривно вещество може ли да избухне по такъв начин, че да убие наистина пътниците в автомобила. Тихомир Безлов е тук при мен, експерт по сигурността, генерал Тодор Коджейко, бивш началник на НСО. Здравейте, господа, и добре дошли. Добре. Радвам се, че сте тук. След колко месеца, от май до декември, доста време измина. В крайна сметка имаме някаква нова информация, нови данни, които изнесе и Христо Кръстев, заместник градски прокурор на София и говорител на Софийската градска прокуратура. Използвано е бризантно взривно вещество, което е с тривиално наименование нитропента. Същото е било поставено в самоделно взривно устройство, което е активирано посредством електрически импулс по отношение на взрива близост до колата на Иван Гешев. Може ли такова вещество на практика да направи такъв взрив, че да убие хората в един автомобил? Тук стои въпроса дали наистина е било сплашване или е опит наистина за убийство, така както беше обявено в деня от заместника тогава на Иван Гешев, Борислав Сарафов, който днес изпълнява неговата длъжност. Заповядайте! Самото взривно вещество само по себе си е силно разрушително. Въпросът е, който вие го задавате, дали в този случай самото взривно устройство би могло да причини някакви щети, наранявания и дали в по-тежките варианти смърт. Тук трябва да се разгледа в различни варианти. Къде е поставено? Как е насочено? И тогава вече хората, които работят в тази сфера, да кажат де-факто дали може това нещо да се случи. Но в случая, да, конкретния, не е могло да се случи. Първо, да, брониран автомобил. Второ, взривно вещество, което е на далечно разстояние от самия автомобил. Ако автомобила не е бил брониран и съчмите или там метални топчета, които са били вътре, попаднат в нормална кола, дали ще е велосипед, дали ще няма някой друго транспортно средство, да, не бронирано, може да нарани и да стигне до фатален край. Ако е такъв случай. Но в случая, когато е била бронирана колата, не е могло да бъде по никакъв начин нарушен целостта на и здравето да бъде застрашено на
хората, които се возят вътре в автомобила. Този анализ, този въпрос е изключително важен, защото всички си спомняме дори политическите изявления и опасения, които изразяваха публично. Дали това не е инсценировка или наистина се касае за опит за покушение или пък опит за сплашване. Господин Безлов, като теглим чертата към днешна дата, 20 декември, и с тази информация... За мен е странно, че нали, такова само парченце ни дават от информацията сега. Не мисля, че някаква особено сложна оценка да кажат, нали, смисъл, въпросните 6 експерти не бяха, които са така, да кажат, нали, сега, в крайна сметка, знае се достатъчно вече, се каже, нали, възможно ли, не е ли възможно да се случи нещо с главния прокурор, при положение, че да стигнем насочено далече, имаме съчми, бронирана кола, от много висок клас, между другото е... колата, с която господин Гешев се е движил. В смисъл, висок клас, да. На бронираност. Така че пак е някакво парче. След това тая тема с начина, по който се взривява въпросът от взривно вълшество. Говориме за дистанционно взривяване. Сега обикновено това е някакъв, как да кажем, също добра възможност да се оцени. Какъв е, какво е устройството, какви са възможните потребители на това устройство. Между другото, взривното вещество е доста трудно за проследяване. Нали, ако погледнете... В смисъл на набавяне или на какво? На проследяване, смисъл между... То е, очевидно не е произведено в България, очевидно е внесено. Нали, трудно е за проследяване според, нали, различни такива чужди оценки. Така че някакси ни казват нещо, парчето от цялото, но изпира до тук. Сега, за мен е по-така важният въпрос е в крайна сметка, че знаем какво се случи след този взрив. За разлика от тогава, когато се коментираше така на... Нали, последваха много процеси, включително И предсрочно прекратяване на мандата. И ако си спомняте, първият човек, Иван който Гешев коментира срещу Иван Гешев по повод взрива, беше Алексей Петров. И тогава, нали, не се ли спомняте? Правите връзка обаче между... Много хора коментираха тази връзка, нали, имаше ред събития, ако си спомняте. Първо убийство на Кърл. Не, след това беше убийството на Кърл и след това, нали, се възникна правителство. След това убийството на Алексей Петров. Коментар за неговото влияние при съставането на правителство. Така че, нали, някакси, разбира се, всичко може да е случайно и съвпадение, но, нали, много хора коментираха, че този взрив е началото на една поредица, която видяхме как привърши. Опитвам се да видя какво точно е коментирал Алексей Петров в презумова време. Струва ми се, че беше, не кажем, седмица след това и той каза, господин Гешев трябва да освободи пътя, за да възникне как да кажем, ново политическо споразумение, нещо такова беше. Кое е важното тук да продължим да задаваме като въпроси? Дистанционното начин на взрива, как се взривява? Как се проследява едно такова взривно вещество и наистина да се говори и за това. От трета страна да се правят връзки между личности, търсене на извършител, по какъв начин става това. И от друга страна пък да говорим за НСО, за служителите на НСО, за това как се избират маршрутите, защо се стига до такива ситуации. Това е нещо, което е подготвено или има отечна информация, може би е нямало, пък е имало дълго следене. Имаше такива въпроси, които ви задавахме и на вас, защото ви включвахме в нашия ефир тогава. Конкретният случай, местото е било наблюдавано. Взрива е задействан от човек, който е наблюдавал местото, избрано конкретно. Но за да проследиме цялата ситуация и за да се направи службите, хората, компетентните, които работят, много е сложно да сглобиш и да намериш първо поръчителя, след това лицето, което наема хората, които ще направят устройството, взривното устройство, след това тези, които го поставят и този, който ще задейства механизма. Те нямат пряка връзка един с друг.
И затова много трудно може да се направи, да се създаде някаква, как да кажа, висока степен за намиране на, на самия извършител на покушението или на поръчителя. Другото, което е, това вещество не е трудно проследимо като път откъде е дошло и как е дошло, а просто той има на много висока температура работа. И след това не остават почти никакви следи. Той е с много силна разрушителна сила. И затова колегите, които са работили по случая, предполагам, им е било много трудно да установят точно този взривен материал. Другото, което е НСО. НСО работят изключително професионално, но не могат да покрият едно разстояние от 300, 200, 400 км непрекъснато да бъде наситено с охрана. Този маршрут, ако е бил ежедневен, те са го познавали много добре, знаели са му особеностите. Има начини и методи, с които може да се направи един или друг маршрут, но в случая те са били следени. При такива ситуации, които възникват, прави ли се задължително проверка вътрешна, превантивна, за това дали пък от някъде не се е случил течна информация? Или не? Да ви кажа честно, смисъл, има ли такава аз си задавал практика, този механизъм? Въпрос през годините много, нали, когато сме работили на терен, дали някой не издава информация за някой вид. Няма как ти да работиш днеска да си на смяна, на работа, с твоите колеги и да ги издадеш и утре да направиш някое семейство, да го почерниш заради нещо, което е свързано с твоя болна амбиция и така така. Говоря за служител, не говоря за хора, които са извън системата. Говоря за служителите на НСО. Ние всички се познаваме много добре, имаме си необходимото доверие, а тази работа се работи с доверие и висок професионализъм. Без да разчитаме един на друг, няма как не казвам се обратно, да не ми прозвучи въпроса. Прокуратурата предполагам, че посока си направила своето разследване. Вътрешното разследване, което е, предполагам, че началника на службата по същия начин е подходил. Защото това не е просто някаква ситуация. Да излезе някой на някакъв митинг, да се втурне срещу едно политическо лице или не политическо обществена фигура. Така е. Направени са необходимите, предполагам, изводи. Направени са необходимите разговори. Но не вярвам, ако беше хипотезата, че някой от охранителите издал, до сега вече щеше вече да е ясно. Разбрах, да. Но до сега такава информация е излезнала и се надявам, че няма да излезе. Което автоматично, казвате, така, отписва тази вътрешен човек от службата не може да даде такава информация за маршрута. Разбрах. Той е следен. Ние, хората, които ги охраняваме, те са публични личности. Да, всеки един ден може да ги проследите, те имат събития, ходят на мероприятия, така че не е трудно да се, добре, ако има добре организирана структура, се проследи това нещо. Връщам към извършителя, но и към поръчителя, защото кой е извършител и кой е поръчител са две толкова различни лица и обикновено до поръчителя не се стига. Какво мислите обаче, господин Безлов? Имам някакъв спомен, поправете му обаче, ако греша. Когато започнах брифингите в онзи конкретен ден след взрива, имаше ни сякаш излязла информация, че се работи по някакви не просто версии, но и по заподозрени лица. Нищо не сме чули до момента. Нямаме информация какво се случва. Мислите ли, че изобщо някога ще стане ясно кой е поръчителя? Ако не разберем кой е поръчителя, то поне извършителя да бъде установен. Аз не знам колко взрива има с убийства на публични лица, известни публични лица в България тук за така наречения преход. Но не се сещам за... Обикновено винаги има някаква господстваща версия, нали, че това е от еди кой си, но нали, почти не се сещам за случай, който да имаме разкрити поръчители. Сега едно от нещата, които се промени във времето, че да кажем, ако да кажем с началото на века, края на 90-те години, имаше по 200 взрива, които нали, бяха, как да кажем, такива мутренски бизнес взривове, нали, офиси, коли. Сега са 7-8, ако не са и по-малко. Тоест, тая традиция да се взривява, опит да се взривява, имаше и такива случаи драстични от типа на, да кажем, взрив на кола, на
пред училище с дистанционно. Имаше един изключително зрелищен взрив на пред японски хотел в офиса на, така, да го наречем, на СИК. Един асансьор с охраната. Никой, нито, така как кажем, в онзи момент, нали, имаше подозрение, мисля, че в крайна сметка реализирах това лице. Беше един военен от Плевен, който правеше тези взривни устройства през мобилен телефон, се взривяваше. По-късно интересното беше, че същата българска технология, да я наречем, откриха при много тежък терористичен инцидент в Испания. Беше същата, нали, но нищо не се доказа като връзка с България, в крайна сметка. Имаше едно лице, което беше живяло с въпросния един от участниците, един от ръководителите на взрива. Тоест, ако трябва да обобщим, всъщност трудна работа да стигнем до... Аз това казах, че тогава имаше един такъв случай, в който един такъв бивш военен беше намерен, но мисля ми се, че това е единствения случай, който... От всички, за които... И той всъщност не беше поръчител, той беше просто предоставящ. Да. Генерал Коджейко, вашата прогноза и да поговорим малко за... Всъщност, наясно ли сме, наясно ли са службите? Не знам доколко ми е умен въпросът, така да го кажа, защото не знам дали това е работа на службите, но все пак, може би... В някаква степен трябва да има информация. Колко са хората в България, какви са, които правят, изработват взривни устройства? Някаква информация поне да тече в тая посока, знам ли? Защото това е много интересно. Да, интересен е въпроса, но с новите технологии в интернет вече има всичко. Може да се там... научите, може да влизате и може да се научите как си направите... Но другото не съм проверяла, затова гледам така с очудване. Да, не съм си правила труда да проверя. Но нали, как да кажем, мина модата. Ако погледнете, аз според мен тази статистика е добра, нали, за взривовете, което си излиза всяка година публично, между другото. Мисля, че са 7-8, не повече. Бяха по 220. Доста сериозна разлика. Динамика. Слава Богу. Да. Но примерно в това отношение... За лесното направене е, да кажем, Швеция в момента е една такава страна, в която ние почти всеки ден има взривове. Там говорят за 600 годишно, покри тези сблъсъци на етнически банди. Един път да говорим, че ние сме по-добре в нещо подобно и такива ситуации, те не са инциденти, а случаи са по-малко в България в сравнение с други държави. Казвате, в интернет не е лесно може да се намери. Разбира се, как да, но се има случи... и хора, които работят, всички заводи, които произвеждат. А имат ли произвеждат... информация службите в посоката на това за лица, които вече са се провинили в такава посока? Знам ли? Да, предполагам, че хората, които работят и са хващани да изработват такива взривни устройства, има списък, статистика за тях, водят си. След всяко едно такова взривено устройство, тези хора се поставят, нали, на разпит, за да може да се изясни, нали, алибито им към момента на извършване на дадено престъпление. Оптимист ли сте, че изобщо ще разберем някога какво точно се е случило? Горе-долу знаем, вече имаме представа, но кой всъщност е поръчал този взрив? Според мен е много трудно може да се установи кой е поръчителя, кой е извършителя, кой е поставил взривното устройство. Единствения шанс е да стане случайно някъде във времето службите да засечат втори такъв взрив някъде направен и да хванат човек, който да го е работил, или отвътре на самата организация някой след време да издаде групата и да даде някакви следи. Но тя пак ще бъде прекъсната следата. Няма да се стигне до крайния човек, който е поръчител и така нататък. Ще има някъде прекъсване на веригата. Така че според мен много трудно ще може да се стигне до самия поръчител. Но казвате и до извършителя, дори също. Да, само ако има някаква информация вътрешна и така нататък. На финала сме на нашия разговор, но съм изкушена наистина с това, че сте наши гости, да ви попитам и за убийството на Алексей Петров, защото новото, което ще се случи, е да отворят телефона на Алексей Петров. Чета вече коментари на различни експерти. Вчера в интервюто след новините на Нова, Милен Иванов, бивш замректор на Академията на МВР, е заявил, че ако отворят телефона на Алексей Петров, той смята, че убийството ще бъде разкрито.
Вие какво мислите обаче? Какво ще покаже телефона на Алексей Петров и възможно ли наистина да се разкрие пък чак изцяло убийството му? Може само да спекулираме, нали? Абсолютно, аз не съм, да. Не знаем каква кореспонденция да, не знам, е водил. Да, той. Алексей Петров, да. Нали, но първо, нали, нека да отворят телефона. Защото, както чухте, има различни обстоятелства, които правят това нали, анализа на телефона труден. Да. Така че нека да видим. Самите ФБР имаха големи проблеми с криптирането на телефоните. Имаше голяма дискусия в Съединените щати 15-16 година. Така че нека да видим. Нали, първо, сега, според мен, нали, телефона на Алексей Петров, ако стигнем до тази ситуация, е интересен по принцип, нали, не само заради убийството. Добре, генерал Коджейков? Предполагам, че съществува някаква такава информация. По темата за това убийство ви включвахме. Тогава говорихме за охраната. Да, криптираните телефони не са новост. Те са от доста години. Със себе е много сложно, между другото. Но за да се разкриптира една връзка, трябва да имаш ключа на кодовете, за да можеш да разкриптираш. Или някой високо технологичен сървър или някаква, която да може да разшифрова тези данни. Да, да видим. Да видим каква информация ще излезе по повод на тази стъпка и този ход, който ще предприемат разследващите по повод убийството на Алексей Петров. Благодаря ви, господа, че бяхте тук. За мен беше много интересен разговор. Надявам се и за нашите зрители да получим повече информация и по тези две теми. Сега, уважаеми зрители,